продължаваме с третата част. На как да си... Как правя кавал, а не как да си направим кавал. Вие може да си правите каквото си искате, може да не си правите каквото си искате. Дошла е фам резонаторната част, или тук където се намира деветата дупка на кавала и душниците. Дяволските дупки. Ето го тука. Дявола. Очите му, устата. От тука пее дявола. Кавала е дявол. Той да е свири на кавала е дявола. Защото дял Петраки от цяло любено викаше. Внимавай, не се качвай толкова високо на черешата, защото дявола не уреди купай. Дявола. Първо се прави кръгово шлайфане с пръс. Може и с безими. Кефти риба, кефти паламут. Така. Тук не са нужни такива лодковото шлайфане. Но понеже другите дупки са в такъв стил, и тук може малко, колкото е за прилича на да е един стил, нали, с другите дупки. Лайфане. После може да се доформи с една по-финна шкурка. Да заприлича на табетлийска работа. Малко да стане маса. Не се парзалите. Работата по бокавала. Това ще направим на инструмент, което чисти отвътре стружките. Но с момента нямам тук това. И тук ще бъде някаква си шкурка пак. На тия белите тръби за парното. Тук още едно коляно ще трябва. За отдолу и по
може да се по-хлеб. Като е на тръбичката. Всичко си иска в чалами. Жената е в чалами. Штангите се тигат с чалами. Улични на бой си има правила. Шаха. Всичко. Не живем правила. Непознаването на правилата не те унизинява пред тях. Пред закона за световната габаса. И сега тия неща ги измивам. Задължението е там е лахоляка. Сам прави като сувенир и чужденците го купуват. Нали проба за вярност. Стана хубав инструмент, остава да ида на троян по центъра да посвирим малко с него. Хората, като се върнат от работа, да й харесва този малък граб троян. За сега довиждане ще има и други филмчета с мене.